богатите вили по 22 спални, някои от тях. Това е човек, който пази тук. Един наш познат пакистанец, брат му тук работи, казваше, че вилата на неговия, който пак от такава знатна фамилия, има 25 спални. Да между 500 и 700 милиарда долара около на този цифра възлиза всъщност капиталите на фундацията. Това беше кръговото кръстовище с любимия, така поне казва, Сокол, който е бил на Шейх Заид. Той е бил много забавен по лова с Соколи. Любимо място за разходка му е била пустинята, лова с Соколи. Не случайно списание Forbes при неговата смърт така е съобщило изданието, че той е един от най-богатите хора в света. Естествено, след това неговото богатство вече се е разпределило между неговите наследници. Тогава бяха дискусиите кой ще бъде този, който ще заеме поста на неговия син, като менеджер на тази фундация. Отляво това, което го виждате с розовата ограда, всъщност зад тази ограда е самия палат на Шейх Халифа, съвсем близо до диван, както го наричат се, т.е. до офисите му. И тук в тази джамия, която е отляво, се събира семейството на синовете всъщност на Шейх Заид, петъчната голямата молитва. Ако не са по някаква държавна работа, да кажем в чужбина, обикновено в петък всички синове, които са тук, на петъчната молитва се събират тук. Не е затворена джамията за останалите, обикновените граждани. Обикновено един-два реда оставят свободни и нататък вече и другите, които се молят, както и тези, които работят, вътре я ползват действаща се джамията. Богатата част на Амстerdам. Офисите, тук са му съвсем близо, които са на Шейха. Веднага сега, като се завие, вляво са офисите му. Съвсем близо и до неговия палат. Така, след малко вече от тук надолу ще се спуснем към Emirates Palace. Всъщност този път, който продължава нататъка, води директно към летището. Ще ви покажа главния вход, през който влизат всички дипломати и официални гости, които пристигат за конференции в хотела. Вече ви казах, че това е най-скъпо струващия хотел в света по изразходвани средства за направата му. 7-звезден и той също, въпреки че уточних, че такава категоризация по принцип няма в света. 7-звездни се водят само хотели, които предлагат на гостите си изключителен лукс. Заради това са 7 звезди и миналата година отворих още един в Турция, един от Анталия, известен, доколкото разбрах, е собственост на този богатия рус. Така беше. Всека ще ви покажа. Да има вече и 7 звезден в Турция. Абрамович. Вие ми казахте Абрамович, аз съм решила, че точно Абрамович, да. В Анталия отвора. В Анталия.
Пак можете да видите, нали, на градинката отстрани, пак е изобразен сокол. Много често, специално тук в Абу Даби, можете да видите този мотив. Много повече вода ще видите тук, много повече фонтани. В Дубай сега напоследък почват да направят. Просто защото водата и създава повече и чувство за свежест и повече чувство така за чистота. Това е, което е, нали, в архитектурата по-типично за Абу Даби. Ще ви разкажа след това навръщане как и по-старите сгради, които 15 години ги разрушават, кое е причината за това. Сега ще се спускаме към Emirates Palace. Не случайно го наричат Златния дворец, защото освен, че, нали, куполите отгоре има, нали, самите са поплатени с 24 каратово злато, вътре самите стени на хотела са в боята. Това се прави всяка година, нали, при реконструкции, при ремонти. В самата боя слагат златен прашет, така че казват, че това е хотел, в който когато се разхождате, действително може да се посите златен прашет по косите ви. Действително се вижда, нали, как люстички, нали, злато, т.е. златен прашет, който са намазани целите стени на хотела. Известно е вътре златното капучино, което е Emirates Palace, така се казва и капучиното, което е с злато. Десерти също с злато, които са приготвени. 8 кг злато, т.е. за кулинарни цели, естествено. На годината се използва за направата на десерти и капучино. За първи път тук в Emirates Palace сложиха такъв апарат, който да си купуваш златни кюлчета. Сега вече има и още един в Дубай, в Дубай Мол и горе в кулата, в Бурдж Халифа, но първия беше тук. От 5 такива направени в света, те са в Обединените арабски емирства. Така, иначе самия хотел, вероятно, така както и на мен и на вас ви напомня на един палац, на един замък от представите ни и от приказките на Шехерезада, направен е наистина точно като типичен арабски замък с главна арка. Тази арка всъщност е главният вход на хотела, през която влизат и отворена само единствено за дипломати и официални и такива лица, които посещават Абу Даби хотела. Първоначално той е бил предвиден да бъде резиденция на шейха. По-късно обаче решават, правителството решава, нали, да го предостави да се ползва като хотел и в момента всъщност е под мениджмънта на веригата Кемпински. Тя е всъщност менеджер на хотела, т.е. наела го е под наем от правителството, за което плащат немалко наем. И всъщност управлението е на Кемпински. Иначе самия хотел принадлежи на правителството на Абу Даби. 2005 година е отворен. Тук има лека катастрофа. This happened maybe before just for a second. Малко ще присъстваме на Ще че търго ремонта. Слиза по средата, ние сме с голяв автобус, зарязва джипа и отива на някъде. Стоиме ние и я чакаме, нали тя... Така отговорих си малко повече внимание, че са лирични отклонения от темата. Сега точно ще спрем да направите снимки километър и 300
повечето концерти, които нали, такива известни величия, се правят концерти именно тук в Emirates Palace, в Атрума, който побира 2000 човека и много други такива зали за конференция. Общо взето Emirates Palace се използва предимно с такава цел, освен наемането на туристи. Всички от GCC страните, които са тук, имат хотелски апартаменти и разполагат с такива целогодишно, защото форумите всъщност са страните от Персийския залив. You know, we go first, we make turn on the Sheikh Zayed palace and after that, yeah, here we can go. If you think that we can go inside. I don't, yeah.